Не, това нещо, което не ме засяга. Не искам да го засегна. Един въпрос може ли да? Да. Вие как гледате на живота? Философски и научно? Убиво. Убиме. Добро. Застреляно. Малко животински. Конкретно? Философски. Философски. Ако трябва да избера едно от двете, философски. Браво, жената с един въпрос по убиво. Да, браво. Някой друг? Има ли някой, който иска да каже нещо, да се възмути? Да. Кой иска да се възмути пак нещо да каже? Защото тогава да попитам как намирате това, че как беше, работата е нещо загубено време между два отказа. Пише по книга. Как го намирате? Хайде да чуем. Аз не разбрах първия път много директно и си казвам, това са глупости. Това отказана работа, това е нещо. После се казва, че работата е нещо, което прави между тогава, когато се възпроизвежда. Обаче аз пък не съм съгласна, че човек живее само се възпроизведе. Аз много се радвам на втората част на живота. Какво прави след като се възпроизведе и децата порастват. Такава книга искам да ми напиша. С пътеводител, точка по точка. Там бих се възползвала. Сега, че сме се възпроизвели за нас и свършва света. Не съм съгласна с това. Два оргазма, само два. Не става. Не кажа вече Тя тук мъжете са много малко, така че... Не става спорт. Кажи какво е? Вече има връзка с нейния въпрос. Моя въпрос. Има връзка с нейния въпрос. Всъщност, инстинкта казва, е този, който те води към възпроизводство. Примерно, жената да избере мъжа. И този мъж, както вижда като е силен мъж, който ще й даде добри и здрави деца. Точно. Така, има връзка с този въпрос на Емилия. Значи ли това, фактически, че този инстинкт след 40 години пише там, защото те сега прегледах книгата, бързо. Четах. Този инстинкт фактически след 40 години нали спират там хормони, всички тези неща и така нататък в организма, в психиката сигурно и клетките, кой знае още какво, нали възпроизвеждането намалява. Значи ли това, че ако една жена не е възпроизвела, не е създала деца, примерно, тя след 40 години не може да се влюби. Може би да обича. Това го пише, да. И защо трябва да го прави? След като не може да се свежда. Човекът е, не знам ако е единствения вид. Защото аз разбирам, че не може да има вече връзка. Не, след 40 години такава сила, как да видим? Просто... Обичта не пише любов, да, пише обич. Обич и любов, има разлика. Да, това ли казвам? Пише обич, пише ело, да. Човекът може би единствения вид, който живее повече от възрастта на възпроизводство. Повечето животни умират, когато мине възрастта на възпроизводство. Човекът се изхитрил, понеже влеза в обекта в цивилизацията, живее повече от възрастта на възпроизводство. Така че ако могат да разделят тяло и душа, душата остава 30 годишна, там спира, а тялото остарява. Това когато ще стана, дай Боже, 70 годишен, ще гледам 30 годишните и ще тичам по тях, не по 60 годишните. Защото душата им остава в момента, в който се възпроизвежда. И затова после, ако мога да отговоря на Емилия, понеже след тази възраст не мога да се възпроизвеждам, какво правя? Работя. Просто
човека живеят повече от възрастта на възпроизводство. Аз си да там. Идеме да се обича. И да живее. Желанието Живота не възпроизводство свърши става, желанието става. За 90 години аз искам да се мерака. Мерака и на живота остава. Оставаш ли Казваме. какво остава? На живота, естествено. Значи, когато се срещнем, трябва да се поздравяваме, как да се вземем мерака и да виждаме. Така ли? Ела да Що довиждаме? Що довиждаме? това като поздрав за по-възрастните. Да се вземем мерака и това. И без да се обичаме. В тази възраст за възпроизводство. Аз искам да попитам от това, което чувам без начало, както ви казах. Има отношение към Фройд. Това е една стара школа, вече 100 години цялото развитие. Колкото зная, тази школа се занимава извънредно много именно с сексуалността на личността, на аза, на всеки индивид. И през тази призма пречупва всичко останало. Това не е лошо. Аз, например, това, което чувам, ми е много интересно и съжалявам, че не съм начала, за да съм подготвена да ви попитам. Но, искам да кажа, не осъждам вашата позиция, нито критикувам, просто питам какво е отношение към тази